Tapa. Tapa gore. Srdku. Zora, zavarka. Dawaj, Gosze. Kde?
Опа! Thank you.
To zaobikovam tu pogadno, velika se. Oh,
Трябва да слезам. Ще мина от зада, ти помогна, че там ще се върне. Ай, едно, две. Опа. Мерси. Чакай. Мерси. Ще бъде ли малко съм? Мерси. Oh,
Да го издърпаме, може ли тълното? Чай го, дигна че имам урод. Държиш? Чакай. Че имам пак да го бия тога? Тук е много голяма ръба, няма да го пришваме. Поне на обратно да го върнем. Е, там има за обиколка, да знаеш. Няма, няма, е тук. Ще ти помогна да го... Да, да го върнем само, ако може. Не, той ще слиза, само да го обърне. Добре, така. Мини Yeah.
brate, igrati, zapali mi kao. Da, leći smo. Ajde, gotovo se! Na kaj je napre? Pa pak lek strel. Pa da, kaj ti lego? Никъде не видях какво е било. И не нали го повече? Да. Е, да, вдясно имаше едно улейче по него. Защото тапа горе и му е миниш. Той вали по него, да бъде там аз да отпори. Къде? От улей е вдясно. Направо вдясно да минаш по един път. А, и където беше пътеката, вдясно един улей по него. Аз да видях ти отдесно, това път, аз направо в пътя и по една пътека ми. Това е за едно акумулатор и не ми пали мотора. Да бе. И сега не го гасиш. Да, сега има, просто гледам да не го хабам. А че пак ще се работи? Е там той, ти още ли са е там на реката? Той стоян падна. А-а-а. Там ли са? Там. Thank you.
Ръб. Чисто ли? Бахтера, во. Къде е първа контрола? Кой е първа контрола? Аз контрола, но не съм виждал. Карам по маркер, че. Там е, я кем.
А се ця за кобі що ж на горемо? Yeah.
хем вишта скам на дол. Е, не? Никола прана горе, то гледа. Горе е контрола. Без контрола. Аз първата безстоен съм е видял, къде беше та първа контрола. На всяка е... Снимат. Снимат номера. Всички пътеки ми давам. Снимат номера. Ама къде беше? Ми е там горе на уния екстрим. И аз бях горе. Ми там снимат само, ма. Към място мое да? Маската! Маската! Мама я давай! А! Давай! Вало! Давай, може ли нам? Извиняй! Надолу тръгвам да караме по трака, аз когато си отскача един сам. Това е го поне. А? Това е го тропа е. Дайте да пробвам още да пъща. Кожо! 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 Дай! Надолу! А?
Надолу тям да карам по трасето. Със или без една контрола, то това тук е извращение, ще стоим тук един час. Сам да сам в пепел. Да, надолу да карам по трака. То вижте, тук се спускат и заминават надолу. Кво да затровим тук, че? Бач, то няма тук, че да направиш и не иска да миш точно там. Именно. Има контролата е горе, всеки минавки е може. Тук продължава трака надолу, нали? Иду, майка, там... Давай, давай, аз няма стоя повече тук. Абе, оставя го, той иска тук да се мъчи. Давай надолу. Между дървета. О, о. Давай, давай. Давай, тук. За обиколница? На това къде? А? Кое? О! От къде е за обиколница? Мене е върху него. Или на 7 да го пробваме.
Berg hoch und das ist sehr extrem. Хотя огромная там. Алис. Там далее, там. Алский меня. А? Дорогу промит, пап. Это что, промит? А? Да промит, пап. Кубов. Ай, масти. А? А? Да, масти. Да, масти. Давай. А сейчас снимем сколько? Давай. Сейчас снимем. Мой, ты дома снимешь? Да, давай. После трассы слышать телефон, давай его брать. Чуле? Давай, давай. Где рация? Да бегу к маме там. На първата контрол на екстрима са трябвали да ми дадат, те ми дадаха. И е той екстрим го издъних. Ама втора обиколка ли? Първа бе. Първа ли беше? Първа. Не, първа обиколка. Да я знам, сейчас первый сам по почтата от дня.
Aj, čau, čau. Izvali nějakou. Izvali nějakou. Dva majkta. Dávaj tam. Та там вдясне или потека, бе? Э, там вдясне или потека? О! Тут пай потека, бе!